pico aí. Pra baixo da outra. Aí tu tá perto. Aí tu cara справи се за Марешница. И ей там на 200 метра чуми тях се така иначе. Знаеш. И тук е двама. Значи и от поне край. Там. Поне ръб. Да. Край до край. И варят този ръб сега. С една лодка ни гледаме от там. Още на 20 март ни е разделен. Да. Ни ги чакаме. Сега справяме се вече там. Кой ми нещо? Те варят втора бамата стара лодка, варят, няма нищо. Ако едно време плесна една риба, и как край така идя. Е толкова. И това ли е? Целия ръб това? Да, изкара ръб. Те така не да плаща да пуснеш 2 часа яло. Той си има чудо. Те разправят тук каква на този сум. Това тук е много дълбок ще има. Девак Мараша. Давай сега, тук е твърши изобира. Точно там съм, види там пана. Светско, знаеш къде бяме, аз си и Веско. Ей, там на този камък горе. Горе, там си не е, от там.